Здравейте, здравейте на всички! Честит празник, скъпи хора, скъпи българи! Днес е 3 март, ден на освобождението и не е ли прекрасно, че може днес заедно да празнуваме? Не знам за вас, но аз съм толкова горда с моята история и с моята принадлежност като българка. Била съм на толкова много места по света и най-хубаво е да си у дома. Така че, защо не се обърнеш към някой от теб и не му кажеш, и му кажеш едно нещо, което харесваш в него? Да, нека просто да се поздравим заедно на това време. Искам в това време да посрещна всеки един, който е с нас онлайн. Вие сте наистина много сме радостни, че може да споделяме всичко това, което се случва тук и вярваме, че Бог се движи на всяко едно място. Така че нека да се изправим и наистина да издигнем и да фокусираме сърцата и очите си върху онзи, който ни е дал пълната свобода и радост да го хвалим тази вечер. Амин? Нека да го хвалим. Твоя любов е здрава.
Paraíso, oh,
Той е добър, Той е достоен, Той заслужава. Скъпоценна кръв. С Твоята кръв. С Твоята жертва на кръста. Исус, светлина си. Нашия най-добър приятел. Явно вече царуваш ту. О, Ти царуваш, Господи. Ти царуваш, Господи. О, Ти си царя. Ти си царя. Даваме Ти място тази вечер. Елай царувай в сърцата ни. Елай царувай, Господи, семействата ни. Царувай на работното ни място. Царувай, Господи, в домовете ни, в църквата ни. Царувай във всяка област от нашия живот. Царувай, Господи, в тая нация. Царувай, Боже, в тая нация. Бъди издигнат.
И нека всеки чуе за Твоята добрина. И нека хора, Господи, се обръщат към Теб. Гладни и жадни да вкусят от любовта Ти, да вкусят от добрината Ти, да вкусят от милостта Ти, Господи. И да бъдат съкрушени от жертвата, която направи за нас. Елай, царувай днес. Елай, царувай тая вечер. Ние Те искаме, Боже. Искаме Те, искаме Те, искаме Те. Искаме само Тебе. Обичаме Те. Обожаваме Те, Господи. Благодаря Ти за Твоето сладко присъствие, което се носи на това място. Ние Те почитаме. Благодарим Ти и прекланяме се пред Тебе. И Ти казваме, че Те искаме, Господи. Нищо друго не може да задоволи нашия глад. Нищо друго не може да задоволи дълбокия купнеж вътре в нас. Но само Ти и Твоето присъствие, Боже. Само това, славата Ти да бъде сред нас. И Твоя дух да се движи между нас. Злато и сребро, съкровище мое те държа. Питах и вкусих Твоята добрина, несравнима е за мен. Искам Искам Исус,
Усещам, че преди да продължим нататък с песента, Святия Дух има нещо, което иска да направим. И това, че има определена група хора, които да, не са допуснали компромис, не са направили нещо сериозно на пръв поглед. Но има хора, които един вид са пръв поглед безобидно са флиртували със света. Поглеждали са неща от света и си казвали: еми да, те сега на невярващите някакси така им е, сякаш им е по-добре в тая област. Сякаш по-лесно им се случват нещата. Ако можех и аз така. И са ми минавали мисли. Дали да не направя дадения компромис? И вярвам, че тая вечер Святия Дух иска ние да се покаем. Да се покаем за такива мисли, които са идвали към нас. Дори да не сме направили компромиса, самия факт, че сме допуснали да мислим в тази посока. Да си мислим, че има нещо, което може да задоволи нашите очаквания, нашия глад, нашата нужда, повече отколкото Той, повече отколкото Неговото присъствие. И ето ни, Господи, пред Тебе, съкрушаваме сърцата си и Те молим, Боже, и аз Те моля за всеки един човек на това място, който е имал такива мисли. Моля се и за себе си, Господи. Прости ни. Прости ни, прости ни, че сме допускали да мислим, че нещо от света може да задоволи. Че нещо от света може да снабди за нас. Че нещо от света може да бъде повече, отколкото си Ти, Господи. И ние се отричаме от тези мисли. И заявяваме, че само Ти, само Ти, Ти си единствен, Боже. Твоето присъствие е единствено. И вчера с преси бяхме в София и говорихме. И това, което споделих на хората там, беше свързано с историята за Моисей. И
как народа постоянно ту се радваше, ту се оплакваше, ту празнуваше, ту мрънкаше, защото нещата не ставаха по техния начин, както те си представяха. Когато изглежда, че ставаха по техния начин, те празнуваха. И когато обстоятелствата изглеждаха по-различни, те започваха да мрънкат. И накрая, когато трябваше да влязат в обещаната земя, Бог им каза: ще влезете, изпращам ви, изпращам ангел пред вас, ще разчистя народите и ще ви дам обещаната земя, но аз няма да дойда с вас. И тогава Мойсей застана пред Бог. И каза: Господи, ако ти не дойдеш с нас, ако твоето присъствие не е с нас, по-добре не ни извежди от тук. И Мойсей предпочете да се откаже от обещанията, но да има Божието присъствие. Така че тая вечер, Господи, ние избираме Теб, слагаме фокуса си върху Тебе. И казваме, че нищо друго няма значение. Нищо друго няма значение, Господи. Но само Ти, само това да бъдем с Тебе, да стоим близо до Твоите нозе, Господи. Защото до Теб, близо до Теб, ние имаме всичко необходимо за нашия живот. Никой друг не желая, от нищо не се нуждая, само от Тебе. Ти си единствен, никой друг не желая, от нищо не се нуждая, само от Тебе. Ти си единствен, никой друг не желая, от нищо не се нуждая, само от Тебе. Ти си никой друг не желая, нищо не се нуждая, само те, само те, си единствен. Никой друг не желая, нищо не се нуждая.
никой друг не желая. От нищо не се нуждая, само от тебе. Ти си единствен, никой друг не желая. От нищо не се нуждая, само от тебе. Ти си никой друг.
присъствието Твое. Стоя пленен в нозете Ти, Исус, тук в този свят миг с Теб. Избирам да стоя. Идвам да получа и ми дължиш нищо, Господи, повече от всичко, което би дал, аз искам Те. Аз искам Те,
няма друг, никой друг, няма друг за мен. Как искам те. Страстно влюбен в теб. О, аз съм просто никой без теб. Аз дишам теб, Исус. Дишам теб, Исус, и Твоя сяду, диша в мен. Това е хляб ми. Аз съм любен, о, аз
са винаги в нозете ти, Исус. Защото съм никой без те. Забравил първата си любов към те. Прости ми, че съм оставил мислите си далеч от те. Прости ми, че съм забравил първата си любов към те. Прости ми, че съм оставил мислите си далеч от те. Връщам се към те и
затвор на живот, мой център ти бъди. Връщам се към те, чувам твоя зов, имай ме любов. Връщам се към те, извор на живот, мой център ти бъди. Връщам се към Вън твоя зов, имай ме любов. Връщам се към те, извор на живот, мой център ти бъде. Връщам се към те, чувам твоя зов. Твоя зов, имай ме любов. Връщам се към те, извор на живот, мой център ти бъди. Кажем ела, Господи, ела. Ела, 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 изпълни. Ела, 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 желая те. Господи, благодаря ти, че ти отговаряш на сърдечното желание на всеки ден тази вечер за Твоето присъствие. И ние Ти каним в този час и в този ден, чрез Святия Си Дух, елай се изяви.
Ние ти даваме сърцата си, ние ти даваме мислите си, ние ти даваме, Господи, живота си в този момент. И ние те молим за Твоето докосване. Елай работи в нас тази вечер, докато ние се покланеме и предаваме сърцата си на Тебе. Бъди почетен, Господи, бъди почетен, Татко Небесен, Отче Свят, бъди почетен, скъпи Святи Дух. Тази вечер е първата ни служба за месеца и имаме тая невероятна радост и щастие да бъдем заедно и да споделим Христос един с друг, но най-вече да се спомним и да благодарим за това, което Той е направил за нас. И това, което искам да помоля е в следващите няколко минути да дойдете тук отпред, има къде и как да вземете хляба и виното. Децата са най-вляво. Така че семействата, нека да се насочат децата си в най-лявата част, където ще минат семейства с деца. Останалите две места са за възрастни без деца, т.е. семействата с деца са там най-вляво, а тук отпред, ляво на мен, дясно на вас и дясно на мен, ляво на вас са за всички останали. Добре дошли сте напред, вземете хляба и виното, върнете си отзад и заедно ще благословим този момент в молитва. Към срещата ми с теб, към песента на моето сърце. Помня колко семпло всичко е, да усещам теб достатъчно е. Невинност, вяра в теб.
възвестите и похвалите. Часът той седна на трапезата и апостолите с него и рече им: твърде много съм желал да ям тази пасха с вас, преди да пострадам, защото казвам ви, че няма вече да ям, докле не се изпълни Божието царство. И като прие чаша, благодари и рече: вземете това и разделете помежду си, защото ви казвам, че няма вече да пия от плода на лозата, докато не дойде Божието царство. И взе хляб, и като благодари, разчупи го, даде им и рече: това е моето тяло, което за вас се дава. Това правете за мое възпоменание. Така взе и чашата подир вечерята и рече: тази чаша е новия завет в моята кръв, която за вас се пролива. Амен. Господи, благодаря ти за това, че ти, Господи, даре целия за нас, себе си за нас. И тая вечер ние заявяваме, че не ще забравим, но ще помним и ще разкажем на децата си и на внуците си и на всеки ден за твоята любов към нас, Господи. И с този семпъл и обикновен акт на изяждането на този хляб, ние казваме, че ти беше хляба небесен дошъл на тая земя. И ние сме избрали да едем от него. Благодаря ти, че чрез твоето тяло на кръста ти взе нашите грехове и престъпления и ги закова на дървения кръст. Благодаря ти за това, че ти взе моите болести там преди повече от 2000 години и моите болести бяха изцелени в твоите рани. Днес аз приемам благодата на това участие в Господната трапеза, декларирайки, заявявайки и изповядвайки, че съм напълно съединен с тебе, Господи Исусе Христе, във вечен живот, отвъд този свят. Благодаря ти, почитам те с цялото сърце. Амен. Може да изядете хляба. Винаги ще ви го напомням, защото това е място на точка на контакт на вашата вяра. Дали е чрез полагането на ръце, дали ще е когато вие участвате в Господна трапеза, но това е място, където вашата вяра намира израз по единия или по другия начин. Писанието казва, че в неговите рани ние сме изцелени, не ще бъдем, а сме вече. Това, което той направи, е, че той ни изцели. Когато беше бит, когато беше прикован на кръста, неговите болести, моите болести бяха сложени на него. И виждате ли, винаги когато аз ям този безквасен хляб, всъщност аз слагам вярата си, че в точно този момент аз приемам чрез този контакт на моята вяра хляба, изцелението, което вече е било снабдено за мен,
на кръста. В следващия момент ние ще изпием чаша с вино и това отново е точка на контакт на вашата вяра, на вашето убеждение. Място, в което вие да изразите вярата си. Както четахме в този пасаж, това, което се казва, е, че той даде тази чаша с виното и той каза, това е чашата на новия завет, който аз сключвам с вас. Има договор, който е сключен между теб и мен. И в този договор има обещания, в този договор има клаузи, в този договор има толкова много добрини. И за всяка една от тях Бог е казал да и амин. Той се е подписал. Когато ти изпиваш това вино, ти всъщност казваш с твоята вяра, аз подписвам от другата страна този договор. Всеки път, когато ти пиеш това вино, ти всъщност казваш, аз вярвам в завета, който беше подписан чрез проливането на кръвта на Божия Син на кръста. Колко от вас биха искали да подпишат тая вечер отново и да заявят, че са част от този договор и този завет? Ето това е, което правим тази вечер. Когато се събираме заедно, ние казваме на цялото небе и земя, на Божиите ангели, на враговете ни, които са под небесната, честиви духове, че ние имаме договор с Бога, че ние имаме завет. Това е старата дума за договореност. И че Бог е подписал с кръвта си. Това е, което символизира това вино, кръвта на Божия Син. И когато ние изпиваме това вино, ние казваме, ние сме съгласни, ние подписваме с нашата вяра. И точно в този момент се случва взаимното съгласие на договореността. И ние може да получим тези обещания. Знаете ли, че тая вечер, когато изпиете тая обикновена чашка с обикновено вино, вие може да имате финансов пробив? Окей. Знаете ли, че може да имате отговори на въпроси, на молитви, които години наред не са се случвали? Защото слагате вярата си, не просто акт, някакъв такъв символичен акт, традиционен акт, церемониален акт. Не, не. За мен това е жива вяра. Жива вяра. И аз казвам, благодаря ти Господи за снабдяването. Колко от вас вярва, че има снабдяване в завета, който сте сключили с Господ? Така че кажи, благодаря ти Господи за снабдяването. Благодаря ти, че си промислил. Кажи го, заяви го смело. Благодаря ти, че имам да и амин от твоя страна. За всичко, което е в твоята воля. Благодаря ти Господи. И в този акт на моята вяра, аз избирам да изпия виното и да ти кажа благодаря ти за завета, който сключи. Благодаря ти за кръвта, която проля твоята божествена кръв. С твоята кръв ти изми греховете ми. Вижте, няма с какво да ти се измият греховете. Твоите и моите. Няма препарат за грехове. Не го продават никъде. Знаете ли, който можеше да измисли такова нещо, ще бъде най-богатия човек на света? Но Исус Христос не даре своята кръв. И в Неговата кръв ние сме простени. Измити, очистени. Кажи му, благодаря ти за кръвта ти. Благодаря ти, Исус. Благодаря ти, Господи. Може да изпиеш вино. Някой и се поздрави с него следващите няколко минути и кажи му добре дошъл в дома ни. Добре дошъл в християнския център, в дома на нашето сърце. Колко е прекрасно да взимаме заедно като семейство Господна вечеря. Аз вярвам в силата на единството и вярвам в силата на съединението, да. Така, хора, семейство, има няколко събития, които ще ви съобщим, които ще се случват в следващите месеци и аз съм изключително развълнувана. Ще започнем с най-скорошното, което е следващия уикенд от 8 до 10 март. Ще имаме уикенд на Божията сила! За всички от вас, които не ви беше достатъчно тази вечер, повярвайте ми, петък, събота и неделя ви чакаме на това място, защото ще се накисваме много добре.
Така че ще имаме един уникален уикенд с уникални говорители. Пастор Тед Хансън и пастор Ендрю Шърман, които са огромна част допринесли към нашия дом и вярвам, че са бащи в този дом. Така че съм сигурна, че всеки един от вас, когато дойде на това място, ще опита и ще види наистина нещата, които те водят, носят със себе си. Следващото събитие е 21 април, което е неделно събрание. И предполагам, че всеки един от вас ще бъде на това място, но ще имаме също един специален гост, а именно Филип Бейкър. Колко от вас знаят Филип Бейкър? Да, значи искам да ви кажа, че този човек е много, много див човек. Така че искам да ви запаля да дойдете с очакване и с вълнение, защото той има да освободи нещо ново за този дом и за, вярвам, цялата ни нация. Така че ви очаквам на 21 април от 6 часа на това място. И последното събитие, което аз ще кажа е... април месец имаме нашия NCC концерт, който... уху! От 4 години не сме имали такъв концерт и само ще ви кажа, че уникални неща се готвят за този концерт. Ще бъде дълбок, ще бъде истински, ще бъде помазан. И наистина искам да насърча всеки един от вас, ако не си е запазил 27 април като дата, запазете си, защото ще бъде страхотен концерт, който може заедно да преживеем неговата слава по един нов и различен начин заедно. Супер! От април месец скачаме директно в месец май. Май месец ни очаква уикенд на Божията сила отново, който, на който уикенд ще ни гостуват една двойка мисионери във Франция. Това е семейство Бакстър. С очакване съм за това, което те ще донесат в този дом, защото наистина знам, че носят различно помазание със себе си, различно послание, така че служете си датите на следващия уикенд, 17-19 май. Робърт и Катрин Бакстър ще бъдат на това място. И директно имаме октомври месец, нашата конференция. Ако все още не си запазил датите, те са от 10 до 13 октомври. На тази конференция ще дойдат гости от целия свят, хора, които в годините са влагали, са допринасяли в изграждането на нашия дом, в това кои сме ние. Така че, скъпи хора, които усещат, че вие принадлежите в този дом, специално ще бъде тази конференция. Запазете си я, слагайте се в датите и следете информация за регистрацията. Отделно за всички членове на този дом ще има парти за anniversary. Да, за годишната, защото правим все пак 25 години, на 2 ноември. Така че това ще бъде специално парти, празненство на хората от Християнски център. И преди да продължим напред, искам да напомня за женските събрания, които започваме този месец. 16 март е първото ни събрание. Жени, насърчавам ви, елате с очакване, елате с бележници, готови за върнене на записки, защото... салфетки, да, Дари. Това е ключово. Защото това, което пастор Веси има да развие като тема, е много ключова и много важна. И вече допълнително подробности може да... ако имате въпроси, да задавате на Марги или на пастор Веси. Но да, това е нещо, което стартираме и силно препоръчвам за всяка една жена от този дом. Ние така ще си подаваме сега. Обаче, сред многото събития, днеска има едно специално събитие на двама човека, които искам всички да се изправим и да посрещнем Иван Серафиев, да дойде тук, Серафиев. И... Ванка, честит рожденен! И Марти, не знам дали той е тук на това място, но ако Марти е на това място и той да излезне. Да. Берклиев. Мартин Берклиев. Ако той не е тук, Марти, честит рожденен. А, добре, да тича бързо. Не Марти, от тинейджерите, да. От тинейджерите. Добре, той го няма, но ако ни гледа на живо. Марти, елай ти. Ела тук. Давай, Марти. Ти имаш и вчера рожден, така че ти получаваш подарък. Идвай тук. Давай, Марти. За нашия Марти от тинейджерите. Ти също си нашия, но си нашия от София. А за нашия от тинейджерите специално ще подготвим друг подарък. Марти, ти, това е специален за тебе. Никой не знае. Да, Бог е предвидил за тебе, така че има специален подарък. Вики, на кой ти ще кажеш, аз на кой ще пожелая. Избери си. Добре, окей. Ванка, честит рожден ден!
Не знам дали вие познавате този прекрасен младеж, но тинейджър, но Ванката има най-мекото и дълбоко и добро сърце. Ванката е човек, който може да му се довериш. Той е изключително отговорен и буквално ти описваш думата прегръдка и помощ. Думите е прегръдка и помощ по най-добрия начин, защото ти си един от най-верните хора. И наистина ти си приятел мечта и вярвам, че всеки един човек, който е до тебе, може да се докосне до тази дълбочина и мекота, която ти носиш. Така че ти пожелавам в едната година просто да си все по-отворен, все по-смел да се свържеш с хората в този дом и да ги заразяваш с всички тия добри качества, които ти носиш. И много те обичаме. Заповядай. Нещо искаш ли да споделиш все пак, преди да продължим напред? Да, айде. Искам да ви благодаря, че съм тук и сега. Искам да благодаря и на Бог, че ви имам в живота си. И да, благодаря. Марти, тази година имах радостта почти всеки четвъртък да идвам до София и да водим хваление с екипа за хваление, който е в София. Това са наистина страхотни, уникални хора. Искам да ви кажа, че Марти всеки път ме впечатлява с нов факт относно себе си. Последно си говорихме за мотори и колко много обичаш да караш мотори. И това ме много впечатли, защото за първи път виждам някой, който може да кара мотор. Но се... Да, и е жив, и здрав, и както виждате, добре. Друг интересен факт за Марти, за който сещаме, че разбираш от инженерство на коли. И аз това, като го разбрах, хора, бях много впечатлена. Така че, Марти, вярвам, че не просто имаш страхотен ум, но ти имаш и много добро и мило сърце и много съм впечатлена от начина, по който винаги помагаш и съдействаш в църквата в София и толкова често си в Пловдив. Така че, моля се и благославам тази година за теб да е година на снабдяване, година в която Бог да ти разкрива все повече и повече Неговото сърце лично за теб и те благославам да намираш радост и уют в приятелствата около теб. Така че честит рожден ден, Марти. Обичаме те и се радваме, че си част от нашия дом. Ближо да кажеш нещо? Да? Да. Много съм благодарен на Господ за това, че ме направи част от този дом. Изключително много ви обичам, много ви ценя всеки един по-отделно за това, че показвате такава голяма любов към всеки един член на нашето голямо NC семейство. Супер. Обичаме те, Марти. Да. Добре. И тъй като сме почнали с рождениците, има още един рожденник. Дичо, къде си Дичо? Ява насам. Да, ти си. Ева насам. Виж какво, това, че Фейсбук не ни казва, че си рожденик, ние знаем. Искам да ти благодаря за това, че отскоро си толкова посветен, толкова потопен в нашия дом. Но искам да ти благодаря за твоето всеотдайно сърце, което идва, работи като доброволец, облича работните дрехи, хвърля тук тухли, буклуци, работи, каквото има нужда от строителната площадка и наистина с много си отдаен. Благодаря ти за това, че не спираш да се развиваш. Аз наистина като пастор, като лидер го виждам. Взимаш много дейно участие на мъжкото събрание. Така ли, мъже? Ето имам потвърждение. Човек си, който търси развитие, който търси промяна и ти благодаря за това, което си. Вярвам, че Господ има още много за тебе. Така че просто стой в Неговото присъствие и ще бъдеш това, което Той иска да бъдеш. Четвържен ден отново, заповядай. Ето, две думи. Пасторите дадат думата, не само аз. Така че давай. Много благодаря за всички вас. Господ да благослови всичките пасторите на първо място и ние да приемем това, което имаме и цялото благословение, което става в този дом, да, така, да залея цялата страна. Амин. Благодаря ти отново. Да, честит рожден ден и от нас. Скъпи хора,
Ние продължаваме нашите серии «Основи на вярата». И колко от вас миналата неделя си тръгнаха от това място с бушуваща глава и от откровения, и от изненади от това, което пастора ни разкри от Словото. Аз лично бях наистина много изненадана от това, което чух и предизвикана. Но хубавите новини са, че тази вечер продължаваме в тази посока. Така че отваряте тефтерите, отваряте записките. Тази вечер ще се излива откровение директно от небето през устните на нашия пастор. Така че моля ви, нека да се изправим и най-топло да го посрещнем тук на сцената. Добре си дошъл, татко. Халелуя, дайте цялата слава на Исус. Той е достатъчен, Той е достатъчен, Той е достатъчен. Слава на Бога. Халелуя! Халелуя! Бог е у дома. Бог е у дома. Искам да ви насърча да се молите, да не спирате да се молите за Бони, съпругата на пастор Тед. Тя ще има операция следващата седмица и да, знаете, че тя получи инсулт в изминалите през тази седмица неочаквано. И все пак пастор Тед е част от нашия дом, цялото му семейство. И ние трябва да стоим заедно с нашите приятели в това, което те преминават. Тази серия се оказва изключително благословение за мен. Не знам за вас. И минавайки през апостолската доктрина, описана в Деяния на апостолите, 2 глава, 42 стих, поучението на апостолите и особено разкритите истини, те са 6 на брой в Евреи, 6 глава, 1 и 2 стих, ние стигаме до края, до последната част, която е учението или доктрината за вечния съд. И как би звучало това в днешно време, никой не иска да чува за такива неща, и ако има 7 точки, как да благоспяваме, как да се увеличим дохода и така нататък, или да имаме по-добро бъдеще, всеки би проверил в YouTube или където да било, за да може да разбере как. Но става ли дума за вечния съд, ние изпадаме в някакъв страх и в неизвестност. И ето защо тая вечер ще бъде прекрасно време за нас да видим какво се случва с онея, които са повярвали в Господ Исус Христос. За мен беше вълнуващо да вляза отново в тази истина и да се накисна. На първо място трябва да започнем с основата. Вечният съд е защото има вечен съдия. Вечният съд е защото Бог е описан като такъв и в Бития 18:25. Нашия баща на вярата, Авраам, той говори за Бог като съдията на цялата земя. По-напред и нататък в писанията, ние виждаме в Псалми, цар Давид разкрива, че той е не само съдия на цялата земя, но че той е, който ще съди, и това е описано в 58 Псалм 11 стих, казва, наистина има Бог, който съди. Той не е просто съдия, но той ще съди. И в Псалм 94:2 се казва, издигни се ти съдия на земята, т.е. рано или късно той ще се издигне като съдия, за да съди. Ние разбираме това издигане като неговото второ пришествие, в което той е назначил ден, за да бъде съдия, който съди. Тази картина ни е разкрита в Откровение 20, 11 до 15 стих, където се казва, след това видях един голям бял престол. Това са думи на апостол Йоан. Той казва, видях един голям бял престол и онзи, който седеше на него, от чието лице побягнаха земята и небето, че не се намери място за тях. Видях и мъртвите, големи и малки, стоящи пред престола, и едни книги се разгънаха, разгъна се и друга книга, която е книгата на живота. Забележете, и мъртвите бяха съдени. Всички мъртви. Според делата, по написаното в книгите. И морето предаде мъртвите, които бяха в него, и смъртта и яда предадоха мъртвите, които бяха в тях, и те всички бяха съдени от съдията,
казва и смъртта и яда бяха хвърлени в огненото езеро. Това е присъдата за огненото езеро. Това е втората смърт. И ако някой не се намери записан в книгата на живота, той биде хвърлен в огненото езеро. Виждате ли, в този пасаж не се разкрива бъдещето в онзи момент, в който вечният съдия изпълнява своята функция да съди всички племена, всички народи за делата, които са записани в книгите. Тук в този стих няма чистилище. Тук в този стих няма прераждане. Всъщност, за съжаление, хората толкова свирепо и бясно са се запътили към ада, като че ще ходят на екскурзия в Малдивите. Без да осъзнават всъщност, че рано или късно ще открият, че великият съдия ще отсъди за тях нещо, което никога не са заслужавали. Всъщност няма нищо, което да си струва за да тичаш толкова бясно към ада. Нищо стойностно там. Дефиницията на съд в библейския смисъл да бъде отсъдено е да се направи решение възоснова на разследване, на обследване и в крайна сметка да бъде произнесено отсъждане. На първо място, това, което трябва да разберем е, че всички хора ще бъдат съдени. Няма да има ни един, който да пропусне тази среща лице в лице с вечния съдия. В Евреи 9:27 се казва, че веднъж живеем, веднъж умираме и след това настава съд. Няма нищо друго между. В книгата Юда ни се говори за Енох, който е седми от Адам, т.е. родения като седми, в седмото поколение от Адам. И представете ли се още тогава, при самото начало на човешката раса, той заявява, че Господ иде и се казва в 15 стих да извърши съдба над всички. Т.е. да отсъди. Всички. В Римляни 14:12 в Новия Завет апостол Павел казва така, всеки от нас за себе си ще отговаря пред Бога. Всички ние, всеки един от нас ще застане пред Бога. Така че това ще бъде вечен съд от вечния съдия към всички живи и мъртви. Интересното е, което разбираме в Новия Завет, че този вид отсъждане е делегиран също и на нашия Господ Исус Христос. В Йоан 5:20 и 2:23 се казва, защото нито отец не съди никого, но е дал на сина да съди всички, за да почитат всички сина, както почитат отца, който не почита сина, не почита отца, който го е пратил. В Деяния 10:42 апостол Павел ни казва, че на апостолите е било заръчено, казва се, и заръчени да проповядваме на людите, на хората, и да свидетелствуваме, че Той е определение от Бога съдия на живите и мъртвите. И те имат предвид Господ Исус Христос. В Римляни 2:16 казва, в деня, който Бог чрез Исус Христос ще съди тайните дела на човеците. Има предаване на пълномощия от Отец, който е вечния съдия, на Сина му, възкръсналия от мъртвите Господ и Спасител Исус Христос. И отношението ни към Сина на Бога ще определи отсъждането ни за вечността. Вярата и липсата на такава в спасителното дело, в жертвата на кръста, ще определи вечността за нас. Много важно да знаем, че този вечен съд ще започне от Божието домочадие. И някои от вас знаят за стиха в 1 Петро 4 глава 17 и 18 стих, пасажа, където се казва, че е дошло времето да започне съдът от Божието домочадие. И ако почне първо от нас, каква ще бъде светлината на тея, които не се покоряват на Божието благовестие? Днес ти може да си за първи път сред нас, може да си отскоро сред нас. Това, което ни проповядваме, е Божието благовестие. Истината за Сина Божий
дошъл на тази земя, Бог станал човек, взел на кръста нашите грехове, възкръснал на третия ден, та чрез вяра в Неговото дело да бъдем спасени за вечността. Ето това е благовестието. И точно това е, което се казва тук. Какво ще бъде светлината на тези, които не се покоряват? Т.е. те не вярват в тази истина. Съда е започнал, книгите се пишат, делата се записват и ние всички ще застанем. Първо ние, които сме повярвалите в Господ Исус Христос. Божието домочарие е Неговото семейство. Библията казва, че в момента, в който ние повярваме, Той ни счита за свои синове и дъщери. Ние ставаме част от Неговото семейство. Този вечен съд ще започне първо с вярващите християни. В Римляни 14:10 се казва, защо съдиш брата си, защо презираш брата си, понеже ние всички ще застанем пред Божието съдилище. Тук апостол Павел казва, защо правиш нещо, което е напълно ненужно. Има съдия, той ще извърши всичко, не се занимавай с нещо, което не ти е работата. Има съдия, който ще съди дома си, синовете и дъщерите си. Не е твоя работа да се бъркаш в неговата работа. Безполезно е да съдим братите и сестрите си, защото Бог е решил да бъде такъв за всеки един от нас. Всички ще застанем пред Христовото съдилище, се казва 2 Коринтияни 5 глава 10 стих, за да получи всеки според каквото е правил в тялото. И този стих ни казва, че онова, за което ще бъдем отсъдени или ще бъде отсъдено за нас, е за онова, което сме правили в това тяло, тук на тая земя. И се казва, било добро или зло. Като християни, ние вършим добро и зло. Интересното е, че по-лесно ни е да кажем какво е доброто, но ни е трудно да дефинираме злото. Аз ще го направя много семпло за вас. Всичко това, което е за Божията слава, е добро. Всичко това, което е за нашите собствени стремежи, е зло. Семпло, нали? Вярващите в Христос, домочадието на Бога ще бъдат съдени. Но много важно е още сега с това, което ще кажа, да разберете, че този вид съдба или отсъждане няма да е отсъждане с цел обвинение или наказание. В Йоан 3:18 се казва, който вярва в Него, в Господ Исус Христос, забележете, не е осъден. В момента, в който ти повярваш, всички обвинения са паднали. Продължава стиха, който не вярва е вече осъден. Тоест, ако ти си чул благовестието и си повярвал, всички обвинения за твоите беззакония, престъпления и грехове са отпаднали. Няма ги. Не почиват. Но ако ти откажеш истината на благовестието, те остават и затова ти продължаваш да си под съдим. Който не вярва е вече осъден, защото не е повярвал в името на единородния Божий син. Йоан 5:24 казва, истина, истина ви казвам, който слуша моето учение и вярва в този, който ме е пратил, има вечен живот. Чуйте, и няма да дойде на съд. Тоест няма да дойде на място да бъде осъден, за да бъде наказан, за да бъде обвинен и да бъде наказан. Няма да дойде, ако слуша моето учение и вярва. Римляни 8:1 е най-силният пасаж относно това. И той гласи така, сега прочие няма никакво осъждение. Няма никакво осъждение на тия, които са в Христа Исуса. Ако ти си в Христа Исуса, ако ти си повярвал в Господ Исус Христос, ако вярваш учението му, няма никакво осъждане. Няма причина да бъдеш обвинен, след което да бъдеш наказан. Истинските вярващи никога няма да бъдат изправени пред съд, изходът от който е бил вечно осъждане. Всъщност те никога няма да бъдат съдени за греховете, които са извършили. Защо? Защото благовестието ни казва следното нещо. За нашите грехове вече е било отсъдено.
Как е било отсъдено за нашите грехове, без ние да бъдем наказани? 2 Коринтяни 5:21 се казва: който за нас, Бог, който за нас направи грешен онзи, който не е знаел грях, за да станем ние чрез него праведни пред Бога. Бог взе сина си и го обвини с нашето обвинение и го наказа с нашето наказание. Ето защо не може да бъдем осъдени за греховете, защото за нашите грехове е било отсъдено върху Исус, Божия син. Исаия 53:4-6, този познат пасаж каза: той, Божия син, наистина понесе печалта ни и със скърбите ни се натовари, а ние го четахме за ударен, поразен от Бога и наскърбен, но той биде нареден поради нашите престъпления, биде бит поради нашите беззакония. Чуйте, на него дойде наказанието, което ние заслужавахме. Докарващо нашия мир, с неговите рани ние се изцелихме, всички ние се заблудихме като овце, отбихме се всеки в своя път, чуйте, и Господ възложи на него беззаконието на всички ни. Бог отсъди греховете ни да бъдат понесени от Исус. Така че нашите грехове са отсъдени. Нашите наказания са били сложени върху него. Виждате ли, хората ще отидат в ада и те няма да отидат за това, което се е извършили, защото са отхвърлили това, което той е извършил за тях. Защото той извърши точно това, той взе греховете. И това ще бъде най-тъжното, което те ще открият там във вечното си погубление, че за тях е било осигурено прощение, за тях е било осигурена милост Божия чрез Исус. Харесвам Исаия 43:25, където се казва: аз съм, който изтривам. И Бог говори за себе си. Той казва: аз изтривам твоите престъпления. Казва: няма да си спомня греховете ти. Изтривам ги. В Исаия 44:22 се казва: изличи ги като гъста мъгла престъпленията ти. Изличи ги, изтри ги. Няма да си ги спомням. Ти можеш да припомниш на Бога нещо, ще кажеш: не помня. Изтрил съм го, изличил съм го. Няма го в файловете, няма го на хард диска. Няма го. Исус го взе. Наказанието, престъпленията, Исус понесе. Беше отсъдено за тебе вече. Не знам за какво идваш. Колко хубаво е обаче да знаем и стиховете в Йоан 2:1-2, където се казва, че ако ние съгрешим, дори след като сме повярвали, имаме ходатай при Отца, който е Исус Христос. И втори стих казва: той е умилостивилище, умилостивение за нашите грехове. Тоест, той отново може да ни прости, ако ние съгрешим. Как става това? В 1 Йоан 1:9 ни се казва: ако изповядваме греховете си пред него, дори като вярващи, той е верен и праведен да ни прости греховете и да ни очисти от всяка неправда. Виждате ли, този съд или тая вечна съдба към нас, вярващи, към домочадието на Бога, не е за осъждение, обвинение и наказание. И малко по-нататък в моето послание вие ще се зарадвате, за да видите какъв прекрасен, бляскав край има учението за вечния съд за нас, повярвалите в Господа Исуса Христа. Критериите, по които ще бъдем съдени, са много ясно описани. И както виждате, аз се занимавам не толкова с невярващи и начин, по който те ще бъдат съдени. Ще ми трябва 2 дена, за да обяснявам съда пред големия бял престол, съда на нацията Израел и съда на езичниците, защото това са различни съдебни процеси, които се извършват към езичниците, които не са повярвали в Господ Исус Христос, т.е. всички народи, които са отхвърлили добрата новина и благовестието, Израел като нация, защото те са специалния народ на Бога и към тях има специален съд, и също така пред големия бял престол, който голяма част от теолозите смятат, че е последния съд, в който, както четахме в Откровение, ада и смъртта и всичко, което
което трябва да бъде съдено, е съдено, за да отиде в огненото езеро. Така че не искам да се занимавам с невярващия свят. По-скоро за мен е важно ние като вярващи какво разбираме и как разбираме това вечно отсъждане за нашия живот на тая земя. Какви очаквания трябва да имаме? Критериите, по които ще бъдем съдени като вярващи, на първо място ще бъде отсъдено според истината. Виждате ли, не случайно духът на истината е вложен вътре в нас, за да работи в съвестта ни. Но не винаги ние чуваме това, което духът на истина говори в съвестта ни. Така че рано или късно, когато застанем пред Бога, чрез истината, която духът на истината, Святия Божий Дух, ни е водил към благочестив живот, ще бъде изявена. Истината, която Святия Дух ни е водил в съвестта, но също така и според истината, така каквато Бог вижда за нашия живот. В Римляни 2:2 се казва, знаем, че Божията съдба против тия, които вършат такива работи, е според истината. Второ, ще бъде отсъдено според делата, които вършим. Римляни 2:6, Бог ще въздаде на всеки според делата му. 2 Коринтяни 5:10, според каквото е правил в тялото. 1 Петро 1:17, ако призовавате като отец този, който без лицеприятие съди, според делото на всеки го. Нашите дела ще бъде отсъдено за тях като вярващи. Също така, нашите думи ще бъдат съдени. Сигурен съм, че си спомняте думите на Исус от Матей 12:36, където се казва, за всяка празна дума, която кажат човеците, ще отговарят в съдния ден. Но това, което силно аз вярвам, че ще донесе справедливост, е това, че Господ ще съди или ще отсъди според мотивите ни. И ето защо Той ни съветва да не прибързваме да съдим брата си или сестрата си, понеже не виждаме всъщност и няма как да анализираме мотивите за това, което те казват или правят. Но в книгата Евреи 4:13 Новия завет автора казва и няма създание, което да не е явно пред Бога. Но всичко е голо и разкрито пред очите му на този, на когото има да отговаряме. Виждате ли, всичко е пред Бога за нашите мотиви и намерения. Той е голо и разкрито. В Еклесиаст великият цар Соломон, 14 глава, 12 стих казва, защото относно всяко скрито нещо, Бог ще докара на съд всяко дело. Било то добро и зло. Всяко скрито нещо. В Римляни 2:16, в деня, когато Бог чрез Исуса Христа ще съди, забележете, тайните дела. Има тайни намерения, има неща, които ни движат отвътре, които никой не знае. Но Бог ги вижда. Всичко е голо и явно пред Него. Той ще го изкара наяве. Всяко скрито нещо ще го изкара. В 1 Коринтяни 4:5, затова не дейте съди нищо преждевременно, докле не дойде Господ, който ще извади на видело скритото в тъмнината и ще изяви, чуйте, намеренията на сърцата. Онова, което е мотивирало хората. И тогава всеки ще получи подобаващата нему похвала от Бога. Или тук става въпрос за награда. Когато четеш относно това учение за вечния съд, се изпълваш, как да кажа, с едно чувство на удовлетворение. Защо? Защото ти осъзнаваш, че Бог е справедлив. Няма по-красиво от това, ако ти купнеш да живееш праведно и чисто и да угаждаш на Бога и виждаш всичко около тебе да е обратно, ти да искаш рано или късно, ако е така и има съдия, който да въздава, най-накрая това да се случи. И да стане явно, че твоите мотиви, избори и желание да следваш и да живееш свят живот са били правилни, а на другите хора, които са се присмивали и са ходили против истината, най-накрая някой ще заяви и ще покаже и ще изяви, че това е било нередно. Учението за вечния съд те изпълва с толкова голяма мотивация да живееш свято и праведно. Защо? Защото ще получиш похвала. Чуй ме, не си мисли, че похвалата е по рамото. Повярвай ми, че ако трябва да живееш вечно,
Сигурно похвалата ще е нещо повече, отколкото просто потупване по рамото, мимолетно. Аз мисля, че похвалата ще е съизмерима с онова, което Бог ще очаква и ще ти повери във вечността. Как ви звучи това? Другият критерий, чрез който Бог ще съди нас вярващите, не забравяйте, че няма да е за да бъдем обвинени и наказани, но въпреки това Той ще отсъжда за нас, е, че Той няма да съди с лицеприятие или с пристрастие. Нека да кажа, ние често се шегуваме с Блашко, че е древния подни в църквата ни, защото е четвърто или пето поколение вярваш. Това няма да проработи за него тогава. Няма да проработи. Няма да има препоръки, няма да има шуробаджинащина, няма да има бял, черен, голям, малък, по-вярваш, по-малко вярваш. Не, не. Казва, първите ще бъдат последни и последните първи, което означава, че пред него всички ще сме равни. Без лицеприятие, без пристрастие. Римляни 2.11 казва, Бог не гледа на лице. Първо Петър 1.17, апостол Петър казва в своето послание, ако призовавате отец, като отец този, който без лицеприятие съди. Благодаря ти, Господи, че ти си справедлив. Благодаря ти, Господи. Благодаря ти, Господи. Също така отсъждането ще бъде според светлината, която всеки един от нас е получил или е имал през своя живот. Светлината на знание, на откровение, на разбиране, която е дошла към него. В Римляни 2.12 не се казва, защото тия, които са съгрешили без да имат закон, без закон ще е да погинат. И тук става въпрос за Моисеевия закон. Павел адресира към вярващите евреи в Рим. Този пасаж и казва за онези, които са получили закона, евреите, Моисеевия закон, те ще бъдат съдени под закона, но онези, които нямат закон, без закон, ще погинат или ще бъдат съдени. И които са съгрешили под закон, под закона ще бъдат съдени. Имаме без закон, имаме и под закона на Моисей. Какво означава да бъдеш съден без закон? Ами това е общото откровение на Неговата божественост, което е явна чрез творението. Писанието казва в Римляни 1.20, че чрез чудесата на сътворението Бог говори на хората. И Той разкрива по този начин своето величие, своята същност. Също така, съвестта е онази камбана, с която Бог ни е създал и която ни казва какво е добро и какво е зло, какво е правдиво и какво не е правдиво, какво е честно и какво е нечестно. Дори да нямаме заповед, с която да ни казва и да упоменава това е добро, това не е, нашата съвест е вложена да казва кое е правилно и кое не. И затова, когато ние израстваме като деца, ние сме идеалисти. Колкото повече израстваме в злия свят на несправедливостта, толкова повече нашия идеал загубва своето място. Но дълбоко вътре в нас нашия идеал е бил изграден на базата на съвестта, с която Бог ни е създал, за която ние знаем какво е правдиво и не, какво е правилно и не. И Бог ще съди хората също така според тази светлина. Светлината на съвестта, на моралния, нравствен закон, който е вложен, с който Бог ни е създал, но също така ние няма да имаме извинение за това, че виждаме красотата и величието на Неговото творение, което разкрива дизайна на този невероятен, велик създател и творец. И когато говорим за различната светлина, с която ние разбираме, че Бог съществува, в Матей 11, 20-24 не се разкрива думите на Исус към определени градове, в които определени чудеса и знамения и неговите проповеди бяха чути. И той казва, ако се бяха извършили в Тир и Сидон великите дела, които се извършиха у вас, те отдавна биха се покаяли. Но казваме в Тир и Сидон, наказанието ще бъде по-леко в съдния ден, отколкото на вас. И след това казва, ти Капернауме, до небесата ли ще се издигнеш, до ада ли ще следеш, защото ако бяха се извършили в Содом, представете ли си каква разлика поставя Исус. Ако бяха се извършили в Содом великите дела, които се извършиха в тебе,
той би до днес останал. Тоест Бог нямаш да го накаже. Нямаш да изчезне. Но казваме, в същия ден наказанието на Содомската земя ще бъде по-леко, отколкото на тебе. Представете ли си, Содом за нас е най-нечестивото, заслужаващо и, както знаем от историята, място на погибел. Но Исус казва, че то ще има по-лека присъда, отколкото Капернаум. Защо? Защото в Капернаум Исус извърши най-много чудеса. И изпроповядва най-много проповеди. Те имаха по-голяма светлина на познанието, отколкото с Содом като град. Някой от вас ще каже, по-добре да не чета сега. И аз се махам от тая служба, че ще знам повече. Чуваме, 12 глава на Лука казва, ако онзи, 48 стих, който не е знаел и е сторил нещо, което заслужава бой, малко ще бъде бит. Няма как да избягаш боя, дори да не си знаел. Не забравяй съвестта, не забравяй чудесата, не забравяй съвестта, нещата, които Бог, Святия Дух ти говори вътре в тебе. И всеки му, комуто много е дарено, много ще се изисква, казва Исус, и комуто са много поверили от него, повече ще се изисква. Под Мойсеевия закон, това няма какво да го коментирам, повече хора мислят, че закона е само 10 Божи заповеди, но всъщност Мойсеевия закон е повече от 600 заповеди, които разкриват моралния и нравствен параграф на един човек, който трябва да живее. И познайте, ти не можеш да изпълниш това, именно затова Исус дойде, за да ти оправдае не според твоят стремеж да изпълниш тези заповеди, а чрез вяра в Него, който изпълни всички очаквания на закона. Амин. Но хора в Стария Завет, евреите, които все още пазят този закон, и затова казах, че рано или късно еврейската нация ще бъде съдена според Моисеевия закон, и по начин, по който те парадират, че следват този закон. Също така ще има отсъждане към нас според поверените ни ресурси, които Бог е инвестирал. Ресурси на тарби, на таланти, на възможности в живота, за които един ден ще даваме отчет. Всеки един от нас е оформен по различен начин, с качества и умения, които нито един друг не притежава. Ретината на всеки един е различна, отпечатъците на всеки един е различен, ДНК-то на всеки един е различен. Ние сме извикани на тая земя с особен микс от умения, способности, качества, таланти. Ние имаме различна съдбовност. Бог ни е извикал на тая земя не просто да съществуваме, оцеляваме. Той ни е извикал на тая земя с всички тези богатства и ресурси, които е вложил, за да го прославим. И той ще ни търси отчет. И ние имаме тези притчи за талантите в Матей 25, 14-30. Вие знаете там и каза, господаря даде на един толкова таланти, 5, на другия 2 таланта и на другия 1, ако не се лъжа. И там имаше различно количество ресурси. На един имаше малко повече, след това другия имаше 2, на третия имаше 1. Според способностите. Тоест тук ни се разкрива, че всички сме различни, и всеки има различен капацитет, количество от ресурси. Забележете, първите двама бяха оценени еднакво. Той, който имаше 5, изтъргува и спечели 5. Той, който имаше 2, изтъргува и спечели 2. Въпреки, че имаха различни ресурси, те бяха възнаградени еднакво. Защо? Защото те бяха верни еднакво. Те бяха добри настойници. Те на макс дадаха най-доброто от себе си, за да могат да спечелят от ресурсите, които им бяха поверени. Третият не използва ресурсите и ги върна в същия вид, който му бе поверен. Защо? Той беше смъмрен. Аз намирам една много скрита, тънка линия тук. Той не извърши нищо от това, което му беше поверено, като стойност, защото той не вярваше във връщането на господаря, който ще му търси отчет. И много хора са по този начин. Талантите, дарбите, уменията и качества, които имат, те не вярват, че ще дават отчет един ден на той, който ги е създал. Тази личност всъщност взе таланта и каза, аз не съм сигурен, че той ще се върне, за да ми търси отчет. Нещо повече, той го зарови и го скри, за да не може никой друг да го вземе, но той да се ползва единствено и само от него.
Ето това е, което много хора правят. Те вместо да активират таланта, дарба, уменията, ресурсите и възможности за да прославят Бога, те пазят всичко за себе си, не вярвайки, че един ден ще има отчет за тях пред Бога. Той не вярваше в това. Той не само, че не беше възнаграден, но таланта му беше отнет и самия той беше отхвърлен. Между другото, той беше наречен безполезен. След малко ще кажа малко повече за това. В притчите на мнасите, за мнасите, има друга притча, която Исус говори, тя е притчата за мнасите, и там се говори за 10 човека, които са получили еднаква сума, еднакво количество, капацитет. Всъщност от тези 10 се говори за 3, но се казва, че са били разпределени на много повече, забележете, едно и също количество ресурси. Въпреки, че бяха еднакво надарени всички, не бяха еднакво верни. Първият спечели 2 пъти повече, затова и възнаграждението му беше 2 пъти повече от втория. Той бе по-ефективен и по-продуктивен. Първия бе похвален като добър слуга, но не и втория. Какво ни разкрива тая притча? Тая притча ни разкрива, че Господ отсъжда върху това, което ни е дал според нашата ефективност и продуктивност. Не според само капацитета, който ни дава. Също наградите им бяха пропорционални на печалбата им, която бяха придобили за господаря си. И в тази притча третия слуга не се възползва от повереното му и то бе отнето от него и не бе възнаграден, но забележете, той също беше отхвърлен от присъствието на господаря си. И в двете притчи безполезният слуга, забележете, е наречен нечестив. Нечестив и зъл. Това определение е за нещо, което е можело. Това определение е за нещо, което е можело този човек да извърши, но не е било извършено. Което ме води на мисълта, че Бог не само ще отсъжда това, което сме извършили, а онова, което не сме извършили. Не забравяйте, че Бог ни се е доверил. И поради това, че той не се е доверил, той е депозирал своето богатство на своя образ и подобие в нас. И двете притчи, основата на оценката на третия слуга като безполезен и честив бе, че той не извърши доброто, което можеше. В Яков 4:17 се казва, проче, ако някой знае да прави добро, не го прави, е грях. В Малахия 3:17-18 се казва, че онези, които са на Господа и са избрана скъпоценност в деня, в който Той определя, се казва, аз ще бъда благосклонен към тях, като към сина, който ми работи. Виждате ли, Бог ни е дал, за да работим. Ние няма да бъдем спасени, като изработваме спасението си. Нашето спасение е изработено от Божия Син Исус Христос на кръста. Но ние сме спасени, за да работим. И тези причини разкриват отговорността пред онзи, който ни е дал тези таланти да изработваме, да прекарваме времето си на тази земя и да не губим това време на празно. Тогава изново ще разсъдите, казва 18 стих, между праведен и нечестив. Тоест ще направите разлика между праведния и нечестивия. Не забравяйте, че безполезен слуга беше наречен нечестив. И тук не се дава разликата между оне, който служи на Бога, т.е. праведния служи на Бога, и оне, който не му служи. Т.е. нечестивия е определен като един, който своеволно, съзнателно избира с капацитета, който е получил, да не прославя Бога с живота си. Този принцип на отсъждане ще важи за всички нас, които претендираме, че сме Христови последователи. В тези притчи всъщност не се казва за този трети слуга, който не искаше да направи това, което можеше да направи, но в 1 Коринтияни 3 глава, след малко ще влезем там и ще анализираме това отсъждане върху нашата работа, не се казва, че имало стремеж да бъдат извършени дела и те са били извършени, но голяма част от тях, качеството им не е било онова, което се очаквало. Казва се, че ще има загуба дори от нещата, които правим,
за Бога. И последният начин, чрез който ние ще бъдем съдени, е според благовестието. В Римляни 2.16 се казва: в деня, когато Бог чрез Исуса Христа ще съди тайните дела на човеците според моето благовестие. Начинът, по който ние приемаме истината в свещените писания, начинът, по който приемаме целият пакет благовестие, не може да си избираме страници, не може да си избираме хубави послания, не може просто да хванеме само нещо, което ни кара да се чувстваме развълнувани, вдъхновени и Бог е с нас. Възпитанието изисква корекция. Възпитанието изисква коректив. Затова и според благовестието ние ще бъдем съдени за нашите тайни дела. И делата ни ще бъдат оценени. Нека влезем в този пасаж. 1 Коринтяни 3:12-15. Апостол Павел полага основата. Той казва, че няма друга основа, освен Исус Христос. И след това казва: и ако някой гради на основата, която е Исус Христос, злато, сребро, скъпоценни камъни, дърва, сено, слама, 13 стих, забележете, всеки му работата ще стане явна. Каква е? Отсъждането не е спрямо личността. Отсъждането е спрямо работата. Затова и Бог няма да съди с лицеприятие. Той съди според резултатите. Той отсъжда и казва: дървото, което е добро, ще дава ли лош плод? Не. Но дървото, което е добро, ще дава добър плод. Бог отсъжда работата ни. Независимо дали аз съм българин, ти си арменец, друг е от ромски происход, Господ ще съди нашата работа. Писанието казва, че тя ще стане явна, защото Господният ден ще я зави, понеже тя чрез огън се открива. Но няма друг начин, по който твоята работа да бъде изявена, освен от Божия свят огън. И самият огън ще изпита или ще опита работата на всеки го каква е. Той, комуто работата, която е градил, забележете, устои или остане след огъня, какво ще получи? Награда. На мен ми харесва това. На мен ми харесва да работя за Бога, да служа на Бога и да се старая да използвам материали, които да устоят, защото след това ме чака похвала, не просто потупване по рамото, а награда, чуйте ме, от Бога. Не знам дали ме чухте правилно. Награда от Бога. Едно е да те възнаградят на конкурс мис, не знам. Друго е да спечелиш олимпиадата по математика. Супер! Трето е да... Знам ли? Но да се състезаваш, да работиш за Бога, да използваш талантите и качествата и уменията си съзнателно, посветено, за да пристигнеш на място, където огъня мине и Бог справедливия съдия ти даде неговата похвала, която е награда. Искам да ви кажа, че живота си струва на тая земя. Живота си струва на тая земя. Наградата от Бога. Наградата от Бога. А той, комуто работа изгори, ще претърпи загуба. Още има работа, която, когато огъня на Бога мине, нашата работа ще изчезне. И сам той казва, ще се избави, слава на Бога, но не слава на Бога. Защото не е целта само да бъдеш избавен. Не е само да бъдеш спасен. Чуй ме, Бог иска да те възнагради. И тая вечер моята тема върху тази основна доктрина е възнаграден. Ние ще бъдем съдени пред Христовото съдилище, не за да бъдем обвинени и наказани, чуй ме, а за да бъдем възнаградени. И ако ти пропуснеш откровението за вечния съд пред Христовото съдилище, целта на това съдилище е да бъдеш възнаграден, да има нещо, за което да бъдеш възнаграден.
Ето защо си струва да живееш, да се събуждаш сутрин, да се молиш, да се грижиш за децата, за съпруга ти, за съпругата ти, да работиш съзнателно на твой работодател или ако си шеф, да развиваш морални и нравствени ценности, да живееш страх пред Бога, защото един ден ще пристигнеш като вярваш и ще искаш твоята работа, минавайки през огън, да бъде оценена. Колко вълнуващо е това! Да срещнеш Бога и да живееш със съзнанието ти, съзнанието си, че ти ще бъдеш възнаграден. Колко празно е другото съществуване. Неизвестността, незнанието. Ха така, ха така, по какъв начин, защо? Има ли смисъл в живота? Накъде отивам? Кой ме вижда? Кой ме обича? Кой ме оценя? Бог те вижда. Бог те оценя. Ти ще срещнеш Бога. И Той ще те възнагради. Аз мисля, че това е доста мотивиращо. За мен. Първата категория са материали, които са рядко срещани. Злато, сребро, скъпоценни камъни. Това са рядко срещани неща. Те не са така, като листата по земята. И се извличат от дълбоките недра на земята, както и след дълъг процес на формиране. Няма кратки пътища пред Бога. Има дълбоки пътища. Избрал ли си да отидеш на дълбокото с Бога? Избрал ли си да се задълбочиш във вярата така, че да се формират диаманти, злато и сребро в тебе? Или си повърхностен? Виждате ли, хубавите качества на една личност, за съжаление, в света са рядкост. Хората искат да са арогантни, нахакани, наперени, да говорят високомерно и си мислят, че това е ценно. Не, това е плява сено и дърва. Но да почиташ хората, да ги поздравяваш, да ги цениш, да ги уважаваш, да пазиш старите хубави норми, ето това са рядки неща. Ето това са рядки неща. Колко тъжно е, че не учим децата ни по тези пътища. Колко тъжно е, че в училищата няма такива предмети. Слава на Бога, че има църква. Но рядките стойностни неща в дълбоките места, които се формират в дълги процеси на практикуване, доказване. Те са злато, среброто и златните камъни, които огъня няма да погълне. Втората група обаче какви са? Това са временни неща. Днеска го има сеното, утре изсъхва го няма. Тревата днеска има, става сено, няма я. Какво беше другото? Другото беше дървото. Колко лесно то бива унищожено от огъня. То е временно. Изгнива. Дървото не е като метала. Така че втората категория са често срещани, растящи, забележете, на повърхността. Много християни са повърхност. Те не искат да пуснат корени, те не искат да се утвърдят. Сезонни, лесно повлияващи се на външни условия. Това, което се случва с дървата, листата им падат, растенията стават сено, слама. Качество или количество изграждаш в живота си? Колко стойност има в едното спрямо от другата категория? В Откровение 1.13.15 се казва: и сред светилника видях един, който приличаше на човешкия син, облечен в дълга дреха и припасан около гърдите с златен пояс. Чуйте сега. И очите му като огнен пламък. Искаш да знаеш, когато застанеш пред него, кое ще ти изгори? Неговите очи. Искаш да знаеш огъня, който ще изпита работата ти, неговите очи. Оне, който вижда всичко. Той няма да е като нея герой на Марвел, които режат насам и натам с очите си. Повярвай ми. Той не е Супермен. Той е Супербог.
И неговите очи ще преминат върху тебе. Но нещо повече, казва 15 стих, и нозете му приличаха на лъскава мед, като в пеш пречистена. Вижте, ние ще бъдем съдени от човек и Бог. Ние ще бъдем съдени от Бог, който стана човек. Ние ще бъдем съдени всъщност и няма да имаме извинение и оправдание, защото за всяко нещо, което бихме искали да се оправдаем и извиним, той ще каже, аз бях в твоите обувки. И моите нозе са пречистени в огън. Неговите нозе хореха на земята и те останаха праведни. Неговите нозе хореха на земята и останаха святи и чисти. И затова той ще ни съди с погледа си и с стандарта на неговите пътища. Три неща около това, което говоря до този момент, касаещо нашата работа. Мотиви, покорство и източник. Какъв е мотивът за делата ти? Защото това ще повлияе на материала, който градиш върху основата. Ако това е твоята лична изгода, издигане, постижение, притежание, повярвай ми, че си във втората категория. Слама, сено и дърва. Но ако е за прослава на Исус, каквито и трудности да срещаш, не забравяй, че диамантите се произвеждат от натиск. Огромен натиск. Среброто и златото са в недрата и се произвеждат от натиск. Второ, причината за това, което градиш и правиш живота си е чисто покорство към Бог или себеинициатива, себереализация и лична амбиция. Всеки един от нас има тези неща в себе си. Всеки един от нас има тези стремежи. Затова ние трябва да проверяваме работа си преди да бъде проверена. И писанието казва, ако можехме сами себе си да съдим, това би било по-добре. И трето, източника на твоите дела, на това, което градиш върху основата, това твоята мъдрост, умение, ресурси ли са или е неговата сила? Защото апостол Павел казва в Колосяни, затова се и трудя, като се подвизавам според неговата сила. Толкова много идеи има в главата ми, но често си задавам въпроса, дали това, което бих искал да направя, искам да го направя с моите умения, качества, сила и способности, възможности и влияние, или поради неговата сила, която действа в мен мощно. Бог не ни спаси просто за да бъдем спасени. Той ни спаси, за да напредваме в царството му и напредвайки в царството му да получаваме награди. И знам, че тук някой може да каже, аз нямам нужда от награди. Аз не съм при Бога, за да ме награждава. И това звучи много нобъл на английски, много благородно. Защото ти искаш да кажеш, че си човек, който не се интересува. Чудесно. Но какво да правим с този Бог, който обича да възнаграждава? И писанието казва, че той възнаграждава, защото е много богат. Много богат. И тук не става въпрос за възприятието ти за богатство, което ти имаш, материални неща. Какво да кажем за този стих, в който се казва, че той е приготвил неща, които ума не може да схване, на човешко сърце не е дохождало, око не е видяло, и ухо не е чул. Какво да кажем за това? И той е приготвил всичко това за онези, които го обичат. Чуй ме, той е приготвил награда за тебе вече. Дали искаш награда или не, той е приготвил. Въпросът е колко награда ще имаш. Добре, на тая група ще го кажа. Дали разбираш или не, той е приготвил награда. Въпросът е колко от нея искаш да имаш. Око не е видял.
човешко въображение не е видял. Ухо не е чуло, за да възприеме онова, което Бог е приготвил вече. Той не просто ни спасява. Неговата добрина, Боже мой, неговата огромна любов казва: очаквам ви, за да ви покажа колко много ви обичам. И затова ние трябва да живеем със съзнанието за тая среща на този вечен съд, който не е за наказание, за обвинение и за смачкване на фасона, а това е среща с Бога, който иска да ни възнагради. Jesus, come on! Не камион, come on, казах. Халелуя! В Лука 6:35 се казва, че наградата ни ще бъде голяма. Това са думи на Исус. В Матей 10:42 се казва: няма да изгубим наградата си. Тя е там. Въпросът е колко голяма да е. Там е въпроса. С тази доктрина за вечния съд на вярващите. Спасението е дар, но чуй, то не е награда. Аз ще го повторя. Спасението е дар. То не е награда. Наградата е нещо, което заслужаваш. Големината на наградата е според това, което си постигнал. Така че слава на Бога, ти си спасен. Подарено ти е спасението. Но има награди, които ти трябва да заслужиш. И затова са притчите за талантите, за мнасите. Няма се връщам. Внимавай за наградата си. Защото труда ни в Господа ще бъде възнаграден. Казва се, че той не е напразен. Внимавай за наградата си, да не я изгубиш, но казва, което сте изработили, да получите пълна награда. Това е в 2 Йоан 8 стих, казва, това, което сте изработили, да получите каква награда? Пълна. Значи има пълна, средно пълна, по-малко пълна, малко пълна. Аз искам пълна награда. Откровение 3:11. Ето и да скоро, казва Исус, дръж здраво това, което имаш, за да ти не отнеме някой венеца. О, значи има врагове на наградата. Има врагове. В пожара можеш да спаси себе си, но не е това, което си живял. Виждаш ли, понеже писанието казва, че ще бъде спасен, но като главня из огъня в Коринтияни 3 глава. И аз така си го представям. Представям си го като един пожар, в който къщата, в която съм живял, изгаря, но аз се спасявам. Но ти не можеш да вземеш това, което си живял. И виждате ли, много от нещата, които градим, когато мине огъня, те ще се изпепелят, защото са дърва, сено и слама. Ти не можеш да ги вземеш, но ще се спасиш. Една жена е била много богата на земята и пристигайки в небето, вижда колипката си. Приготвена за нея, им промърморила, виждайки красивите палати на своите приятели, които били по-беднички на земята. И казва: чакай, чакай малко. В този случай обикновено историите са със свети Петър. Така че чакай, чакай малко. И свети Петър там, колко е свети, само Бог знае, но как е възможно това? Тоест, аз чувствам ощетена, нещо несправедливо, прекарана, прецакана. Петър е отговорил: сестро, тук използваме материалите, които ни изпращате отдолу. Какво изпращаш от земята? Какво изпращаш от земята, сестро? Братко, събуди се, ти който спиш. Исус ни насърчава да събираме съкровища на небесата. Чели сте това? Матей 6:20. Блаженни сте, казва в 5:11-12, пак в Матей, ако ви хулят, ако ви гонят. Какви неща ги приказва той?
Ако са против вас и говорят лъжливо зад гърба ви, всякакво зло заради мене, радвайте се и веселете се. А сега ли? Защо обаче? Защото голяма е наградата ви на небесата. Колкото по-посветен си работиш за Господа и не живееш за одобрението на този свят, толкова по-голяма е наградата ти на небесата, защото работиш за Господа. Хората, по-голямата част, дори след вярващите, се оглеждат наоколо какво ще каже света за тях, а не какво Бог ще каже за тях. В Евреи 6:10 се казва, защото Бог не е неправеден, т.е. не е несправедлив. Той няма да забрави това, което извършихте. Бог няма да забрави това, което си извършил. В Неговото име, като послужихте и още служите на светиите. Между другото, до този момент, не между другото, но е много важно това, за което говоря, наградите са описани като венци. Знам, че това е странно, но в миналото венците са били полагани върху победителите. И те са били палмови венци, защото палмата е представлявала и е говорила за победоносност. Не забравяйте, Исус влезе в Йерусалим и слагаха палмови клонки. Палмови венци са били раздавани преди да бъдат измислени всякакви други награди на победителите на олимпиадите в Коринт, в Атина, в старите мидоперсийски игри. Те са ги възнаграждавали публично, като са поставили венци върху тях. Ясно е, че отвъд и зад завеста е имало материални облаги. Но основното нещо, с което те са поставили почет или признание за успех, е било венеца. И затова езика в Новия Завет за наградите, които ни получаваме, е такъв. В голяма част от пасажите, които ще премина сега набързо, говори именно за такъв тип венци, които не забравяйте, че са езика, чрез който Бог казва, чрез писателите на Новия Завет, това са наградите, които ние ще получим. В 1 Коринтяни 9:25 се казва, всеки, който се подвизава, се въздържа от всичко. Те вършат това, за да получат тленен венец, забележете, а ние нетленен. Тоест, ние ще получим нетленна награда, нетленен венец. Престиж, позиция и място, след малко ще говоря за това, което няма статута и престижа на тази земя. Нетленно, неземно. Награда. 2 Тимотей 4:8, от сега нататък се пази за мене венецът на правдата. О, има награда заради това, че ти си повярвал в Господа. Праведният съдия ще ми въздаде в оня ден, и не само на мене, но и на всички, които са обикнали неговото явление. Яков 1:12, блажен онзи човек, който издържа изпитания, защото ако бъде одобрен, ще приеме, т.е. ако бъде счетен, ако бъде доказан, че е праведен и след това изпитание, ще приеме венец за живот, на живота. Имаме нетленен венец, имаме венец на правдата, имаме венец на живота, който Господ е обещал на ония, които го любят. Откровение 2:10. Не бой се от това, което скоро ще пострадаш. Ето дяволът скоро ще тури някой от вас тъмница, за да бъдете под изпитание и ще имате скръб 10 дни. Бъди верен до смърт и аз ще ти дам венеца на живота. Тук имаме ясна картина на Бог, който възнаграждава с този венец на живота. В 1 Петрово, апостол Петър в своето послание пише 4 стих, и когато се яви пастирначалникът, който е съдията Христос, Божия син, ще получите венеца на славата. О, има и венец на славата, който не повяхва, който е нетленен. Знаете ли, не ни се дава много голяма информация за тези награди, за тези венци, за това, което получаваме. Насякъде, където може да изучавате относно тези награди, вие ще видите тези 5 вида, описани в писанията. Но аз искам да ви заведа на място, което смятам, че е интересно. И мисля, че е много по-мотивиращо от просто това да ви ги прочета и вие да ги знаете. Следвате ли ме? Окей. Всъщност, онова, което ние ще бъдем възнаградени, не е заради самото получаване
на това, с което ще бъдем възнаградени, а ще бъде вид оценка на нашето отношение, докато сме тук на земята. И делата, които ние извършваме, за които ще бъдем възнаградени, те разкриват признателност и благодарност. Всъщност, Бог иска да види как ние оценяме Неговия безплатен дар чрез живота си на тая земя. И Той възнаграждава начин, по който ние оценяме това, което Той е направил за нас. Той го възнаграждава във вечността. Колко сме признателни. Ето по този начин Той ще оцени твоето настойничество. Мястото, откъдето ние ще бъдем отсътени, е така наречената платформа или сцена или трибуна, наречена Бема на гръцки. И това е било място, където са били посрещнани хората, състезаващи се в определено състезание и са били възнаграждавани за тяхното постижение. Всички ние ще застанем на това място, на Христовото съдилище, самостоятелно. Няма да има семеен план. Не можеш да докараш баба си, която се е молила много. Не можеш да докараш съпругата си, която е ходила на църква и е чела и е възпитавала децата. Не. Ти ще застанеш и аз. Самостоятелно. И книгите ще бъдат отворени. Така бях спасен аз. Аз видях книгата на моя живот. Всички ние ще бъдем оценени според това дали сме използвали Божията благодат правилно на тая земя. Ще даваме отчет. Във 2 Коринтяни 5, 9 до 11 се казва, затова и ревностно се стараем, забележете, стараем се, било у дома или отстранени да бъдем угодни на Него, защото всички трябва да застанем открити пред Христовото съдилище, за да получим всеки според каквото е правил в тялото, било добро или зло. И тъй като съзнаваме, що е страхът от Господа, убеждаваме човеците, а на Бога сме познати, надявам се още, че и на вашите съвести сме познати. Три неща. Ние се стараем да бъдем угодни на Него. Ако ние оценяме това, което Той е направил за нас, за да получим наградата и тя да бъде най-голямата, ние трябва да се стараем да бъдем угодни на Бога. Старанието да бъдем угодни на Бога обаче почива на нещо, в което Той пасаж ни го дефинира. Казва се, съзнаваме, що е страхът от Господа. Ти не можеш да бъдеш угоден на Бога, ако нямаш съзнание на тоя свята боязданост спрямо Него. Как можеш да опишеш страха от Бога? Ми просто приемаш Бог на сериозно. Семпло ли? Не го приемаш за даденост, приемаш го на сериозно. Не го приемаш повърхностно, но го поставяш като най-висок приоритет. Не използваш името му на празно. Не пилееш времето си, ресурсите и качествата и всичко, което е просто както ти дойде. Не, ти имаш съзнание за това, че има да отговаряш, ти имаш съзнание, страх от Бога и за това ти живееш угодно. И забележете, поради това, третото нещо е, че ние убеждаваме човеците. Това, което съм забелязал, че колкото повече християните имат съзнание за идването на Господ Исус Христос и за това, че ние ще застанем пред Него и че всеки един от нас ще бъде отсъдено за Него, толкова повече ние развиваме това усещане да отидем и да кажем на нашите близки приятели, да отидем да кажем на нашите хора около нас. Но ние убеждаваме човеците не поради това, че ние философстваме. Ние убеждаваме човеците, защото те виждат, че ние живеем угодно пред Бога. Защото ние живеем със страх от Бога. Защото ние не ходим в тяхните пътища. Защото ние умеем да кажем не. Ние умеем да обясним себе си. Ние умеем да запазим нашите ценности и вярвания, нашата чистота. И ние светим в това нечистиво поколение, за да може да познае истината. Не бъди повърхностен християнин, който е за хляба и за рибата. Бъди напълно предаден на Бога, за да угаждаш на Него. Аз съм в края на моето послание. Няма как Господ да възнагради и двете групи еднакво. Няма как Господ да възнагради повърхностните християни, без съзнание за страх от Бога, които угаждат на Него, и онези, които са такива. Как да се придвижим от посредственост към посветеност? Обичай Господа. Може ли да бъде толкова семпло? Да. Защото вяра
без дела е мъртва. Но и дела без любов е мъртва. Така че ти каквото да правиш като християнин, ако в основата няма любов към Бога, забрави това е слама, сено и дърво. Погрежи се да обичаш Господа. И второто нещо е, живей със съзнанието, че ще получиш награда. Знам, че това отново звучи малко така, но е така. Аз искам да живея с това съзнание. Знаете ли, след това изучаване, което направих през последните седмици на този предмет, аз все повече и повече искам да съм посветен на Бога. Аз все повече и повече искам да внимавам на времето си, на взаимоотношенията си, по какъв начин аз раздавам финансите си, как управлявам всичко около мен, ресурсите си. Защо? Защото аз искам наистина във вечността. Хора, не забравяйте, това е вечност. Добре. Откровение 22.12. Ето и да скоро е у мене наградата, която давам да отплатя на всеки го според каквито са делата му. Той идва скоро, за да отплати с награда. Бог иска така да гледаме. Той идва, за да ни даде награда. С какво Бог ще ни възнагради? Бог ще ни възнагради с публично разпознаване, признание и почет пред цялото планета, човешка раса, която е живяла през всички поколения. Само се замисли какво означава да чуеш името си. Някои от вас са завършвали и са получавали сертификат. Дали ще е за 8-ми клас, дали ще е за средно образование, дали ще е за бакалавърска степен, дали ще е магистратура, дали ще е докторат. Дори в този най-семпъл пример, няма да забравя, когато бяхме на завършването на рая. Хиляди хора в този университет. И в един момент ние чакаме с майка и заредени да снимаме на места. Защо? Защото ще кажат Рая Петрова. И ще провъзнесат нивото, с което тя е завършила. Документа, който тя получава. И ние сме там. И ние какво празнуваме. И ние сме горди родители. И ние сме толкова щастливи. Представи си момента, в който цялата човешка раса е събрана пред Бога. И Той извиква твоето име. И Той провъзгласява нивото на наградата, която ти заслужаваш. Аз мисля, че си струва 70-80 години да живееш за Него, да страдаш за Него. Какво мислиш ти? Да не се съобразяваш това, което света би казал. Защото в този момент ще даде статута за цялата вечност. Да чуеш името си публично, извикано не от кой да е, а от Бога, Твореца на цялата вселена, Светослав Петров! И аз просто, движен от Божия дух, започвам да се появявам сред масата, милиони, милиарди и заставам пред Него. И ако сте гледали такива моменти, в които слагат меча за рицарство, и той слага ръката си и казва, и дарявам те! Всеки един от вас ще чуе това. Внимавай какво ще чуеш. Защото той ще го направи публично. Той ще сложи почет. Той ще сложи признание за твоя живот тук на тая земя. И това е вдъхновяващо и мотивиращо да живееш за Него. Халелуя! Казва, ако устоим, то ще царуваме. Ако сме умрели с Него и ще живеем, ако устоим, ще царуваме с Него. Ако се отричаме от Него, Той ще се отрече от нас. Ако сме неверни, Той верен остава, защото не може да се отрече от себе си. Чуваш ли го това? Ти ще царуваш. Какво означава? Ти ще управляваш във вечността. Вижте, вечността е за ето място. Няма да ходиш на арфичка и така на облака и да практикуваш репетиция слава, слава, халелуя. Небето не е скучно място, то е пълно с възможности.
ще има работни характеристики според нивото на възнаграждение на всеки, което е получил заради своето покорство и служение пред Бога. Не забравяй, че Адам беше назначен да обработва рая. Когато ние влезем във вечността, ние ще бъдем възнаградени с позиции да управляваме с Него. Писанието казва, че ние ще царуваме с Него във вечността. И Той ще делегира различна власт на управление с нас. Възможно ли е да не се възползваме от всички привилегии, които Той има за нас? Да! И точно това е, което се казва, че ако ние се отречем от Него, т.е. ако ние се отдръпнем да не живеем за Него на тая земя, както подобава, Той, когато трябва да отсъжда, Той ще отдръпне онези неща, които е бил приготвил за тебе за вечността. Това е добро получение. В Откровение 2 и 3, 2 и 3 глава се казва, че на този, който победи, ще дам. На този, който победи, ще дам. Също така ще имаш различен достъп. На едно от местата в писанията се казва, че ще имаш бяло камъче. Сещаш ли се в Откровение? Аз винаги съм се чудил за това бяло камъче. Но в миналото бялото камъче е било използвано за покана. Начинът, по който са се канали на определени празненства или на определени събития, са давали бяло камъче. Някои от по-високо изисканите събития, дори това камъче е било издялвано името на човека. Всъщност бялото камъче е било покана. Бялото камъче е достъп до. Което означава, че ние ще имаме различен достъп до различни нива в Небесното царство, във вечността. Марк 10:28-31 се казва, Петър почна да му казва, ето ние оставихме всичко и те последвахме. Исус каза, истина ви казвам, няма човек, който да е оставил къща или братя, или сестри, или майка, или баща, или чада, или ниви заради мене и заради благовестието и да не получи стократно сега. Чуйте сега внимателно. В настоящето време къщи и брати и сестри, майки, чада и ниви заедно с гонения, това не искаме да го четем, но го има. Сега обаче чуйте. А в бъдещия свят, във вечността, какво ще получи? Вечен живот. Вечният живот, по начин, който е описан в Евангелието на Йоан, 17 глава, 2 и 3 стих, не е локация. Вечният живот е описан като познаване на Господ Исус Христос. И тук тая дума познавам, говори за развитие на интимност. Това, което ще се случи, когато влезеш във вечността, е, че според делата, които ти си вършил тук на тая земя, ти ще имаш различен достъп на интимност и близост с Бога във вечността. Хора, ние сме свикнали да мислим следното, че понеже сме повярвали, от тук нататък сме спечелили билета за рая и целия пакет. Не. Библията много ни ясно ни казва, че има иерархия в царството на Бога. Библията ясно ни казва, че има различен достъп, че има различни позиции в царството. И Библията много ясно ни казва, че Бог ще се разкрива дори във вечността по различен начин на хората. Ти ще кажеш, аде бе. Нека ти дам пример. Мойсей можеше да види само гърба на Бог. Бог го нарече приятел, който говори лице в лице с него, но това, тая дума лице в лице всъщност означава интимност на идиом на еврейски. Бог може ли да говори лице в лице с Мойсей? Не, защото ако можеш да говори лице в лице с Мойсей, Мойсей ще да умре. Никой не може да види Бог жив и да не умре. Но този идиом лице в лице означава, че Бог му позволи да има интимност.
Но вижте каква интимност имаше Моисей. Той имаше различна интимност от Мириам и Араон и знаете какво се случи, когато тя почна си мисли, че е като него. Но писанието казва, че нивото на интимност на Моисей в Божията слава беше да види гърба му. Чуй ме, Моисей познаваше Бога на вечността само в гърба му и написа първите 5 книги в Библията. Апостол Павел познаваше Бог интимно и написа 1/3 в Новия Завет. Някой казва, защо канона е по този начин? Ами именно, защото Бог избра определени хора да им се разкрие интимно и да сложи тяхните имена в Новия Стария Завет. Същото ще бъде във вечността. Така че постарай се повече, докато си тук на земята. За да имаш по-голям достъп, да имаш бяло камъче за повече достъп и да можеш да имаш по-голяма интимност с Бога в вечността. В името на Исус те благославям за това и нека всички да кажем амен. Нека се изправим. Боже, благодаря ти, че тая скрита информация стана явна за нас тая вечер. Е хвалението да излезе. И аз вярвам, че тази вечер има сред нас нови хора, както и хора, които ни гледат онлайн за първи път. Независимо дали отскоро посещавате християнския център или сте за първи път, искам ясно да заявя, Господ ви обича. Господ ви обича. Той не е един, който ви търси цаката, той не е един, който иска да ви вкара в кошарата си и да ви направи задължени. Не, не. Работи по обратния ред. Бог в своята любов, ако вие му позволите, ви изпълва с такава благодат, с такава наслада, с такава надежда. Той ви изпълва с различно чувство за смисъла на живота, за вашето цел, вашата стойност. И когато вие допуснете Той да ви даде като Създател тази картина, тогава вие от само себе си започвате да искате да живеете това, за което говоря тая вечер. Никой на сила не ме е направил вярващ. Няма как да стане. То няма да е искрена вяра. Така че тая вечер, моя призив към тебе, където си в залата или ако ни гледаш онлайн, ако ти не си приел поканата на Господа, ако не си приел, все още си стоиш на, как да кажа, на съединител. Още не си превключил, още не си вкарал някаква скорост. Всичко започва с едно да. Всичко започва с да. Всичко в живота започва с да. Всичко свършва с не. Ти имаш днес право на избор. Всъщност Бог те създаде да имаш това право. Какъв творец е Той? Какъв създател е Той? Кой е този създател, който ще измисли машина, ще иновира нещо ново, което да ни контролира напълно? Но Бог те създаде не за да те контролира, а за да имаш свободната воля да го избереш. Какъв невероятен създател е да имаш свободната воля да му кажеш не. Той не ни принуждава. Той не ни заставя. Той ни кани. Той винаги ни кани. Той ни кани. И тая вечер Той ти кани чрез мен. И аз имам тази невероятна чест да стоя отпред и да говоря от Неговото име и да ти кажа, Бог ти кани тая вечер. Да преведеш живота си. Да кажеш да. Да кажеш да на Исус, да кажеш да на Неговия план за спасение за вечността, да кажеш да прости греховете ти, да кажеш да изцели болестите ти, да кажеш да се намеси в семейството ти, с децата ти, да кажеш да Той просто да бъде спасител, който спасява. Можеш ли да кажеш да тая вечер? Нищо повече. Можеш ли да кажеш да на Бога? Може, кажеш, да, това е достатъчно.
Аз казах да на моята съпруга. И това беше достатъчно за нея. След това не беше достатъчно от моя страна към нея, но беше достатъчно да започна с нея. Може да кажеш да на Бога. Ако може да кажеш да, аз се моля за теб. Тая вечер, където си в залата или онлайн, нека всяка една глава да е сведена пред Бога. Една стъпка към Него е достатъчна. Били казал, ето ме Господи. Където си в залата, просто кажи, ето ме Господи. Аз казвам да. Макар да не те познавам напълно, аз чувам Твоята покана чрез пастора тая вечер. И аз избирам да кажа да. Ела в моя живот. Прости всичките ми глупости. Прости всичките ми грехове. Моля те, прости всички думи и дела, с които съм съгрешил. Умий ме с Твоята любов, с Твоята милост. Аз се покаявам, обръщам се към Тебе и Те моля, елай ме прегърни с любовта си. Елай ми дай сила за нов живот. Аз избирам да ходя в Твоите пътища от днес и завинаги. Свържи ме с правилните хора, отдалечи от мен неправилните хора. Дай ми светлина в пътеката. Помогни ми да избирам правилно и да следвам Тебе. Исусе Христе, аз заявявам, че вярвам в Теб. Аз вярвам, че Ти си Божий син. Кажи го, аз вярвам, че Ти си Божий син. Аз вярвам, че Ти дойде на тая земя, за да вземеш моите грехове. И те бяха отсъдени на Тебе. Благодаря Ти, че ме оправдаваш. Аз вярвам, че Ти възкръсна на третия ден. И днес стоиш отдясно на Божия престол в слава. Аз знам, че Ти идваш отново в края на дните, при Твоето второ пришествие, да съдиш света. И ето ме, аз съм готов да те срещна с вяра в теб. Умит, чрез свята ти кръв, аз заявявам, ела Господи Исусе, спаси моята вечна душа. Може аз те моля, нека Твоята благодат да слезе точно сега. И нека да изчиства, да изцелява, да умива, благославя в името на Исус. Амен. В следващите няколко минути ще дадем място на Святия Дух да се движи сред нас. Ако ти имаш нужда от молитва, за каквато е било нужда, може да излежеш отпред. Пасторския екип ще се моли за теб. За всеки един от вас, който би искал да си тръгне, не се чувствайте длъжни да останете. Събранието ни в тази си част завърши. Но ако бихте искали да останете, вие сте добре дошли. Аз ще се моля заедно с пасторите за всяка една нужда, която е във вашия живот. Бог да ви благослови. Живота си полагам.
живота си полага. С вяра ще пристъпя към Тебе, към Тебе. С вяра ще пристъпя, живота си полага. С вяра ще пристъпя. Си полагам, с вяра ще ти служа, на Тебе, на Тебе, с вяра ще пристъпя, живота си полагам, с вяра ще ти служа.
Всеки ден работиш, сваляш и доли и окови от мен. Сърцето ми извайваш, правиш ме способен да разчитам на те. Се за малките неща, Бог е добър. Подкрепя ме с добрата си ръка, Той е добър. В Него аз намирам силата. Милостив към мен.
Виждам ми добре сега, ето ба той, ето път. Грижи се за малките неща, Бог е добър. Подкрепя ме с добрата си ръка, той е добър. В него аз намирам сила да вървя. Сила да вървя. Сила за победа в него, в него, чрез него намирам сила. Бог е добър, той е добър към мен. Той е добър към мен. Не, не ме оставил, не, не ме забравил. Той е добър, той е добър, той е добър. Той е с мен, той е от към мен. Той воюва, той ме избавя. Моя Бог е добър. О, той е алфа, омега. Той е силния, той е могъщия, той е способен. В него, в него, в него.
душата ми добре знае това, той е добър. Той е добър. Бог е добър. Душата ми добре знае това, той е добър. Грижи се за малките неща, Бог е добър. Подкрепя ме с добрата си ръка, той е добър. В него аз намирам сила да вървя, Бог е добър. Душата ми добре знае това, той е добър. Грижи се за малките неща, Бог е добър. Подкрепя ме с добрата си ръка, той е добър. В него аз намирам сила да вървя. Хубава седмица, скъпи хора. Бог е добър. Той е от към нас. Това за тази вечер.